Аз съм Анести Тимчев, кандидат за евродепутат на ГЕРБ. Анести Тимчев е инженер по професия. Има международни специализации в Япония и Англия. Работи като заместник-председател на Националния изпълнителен съвет на старейшини ГЕРБ. Като част от Националния изпълнителен съвет на старейшини ГЕРБ, изградихме мрежа от клубове за граждани над 55 години. Така активно ги ангажирахме за изпълнението на регионалните политики. Като евродепутат ще се боря за развитието на индустриализацията на България и увеличаването на работните